Първо издание се проведе отново на пътен възел Христо Ботев по трасе с дължина 2700 метра и разлика във височините 20 метра. По него има 4 леви и 4 десни завоя, както и едно изкачване и едно спускане. Изненадващо за организаторите, тази година за участие се бяха записали около 50 екипажа, но не всички успяха да стартират. Сред закъсалите беше и многократният шампион на страната по мотоциклетизъм Милчо Младенов, който трябваше да дебютира в автомобилно състезание. На генералната тренировка обаче навиците от мотоциклетизма си казаха думата и той повреди скоростната кутия на своята Honda Civic. Аварията се оказа непреодолима пречка за него и той не можа да участва в самото състезание. В групата до 1600 кубически сантиметра на старт застанаха 23 автомобила, предимно лади. Осигурил си първа позиция от тренировката, Димитър Георгиев от Автотранспорт беше най-добър през всичките 15 обиколки и не оставя никакво съмнение, че е най-достоен за първото място. Още в първата обиколка на второ място излезе русеницът Румен Коев от тима Нади, но в четвъртата обиколка той получи повреда и отпадна. Това направи оспорвана борбата за второто място между съотборниците от кремиковци Цветан Илиев и Радослав Козликов. Тя завърши с успех на Илиев, а Козликов се задоволи с първото място в класирането на клас до 1300 кубически сантиметра. Втори в този клас се класира Димитър Попов от Бургас, а трети Иван Иванов от Добрич. С особен интерес се очакваше борбата в другата група, на расовите автомобили над 1600 кубически сантиметра и клас хобикар. На тренировката многократният победител в русенското рали Стоян Колев от Инко Рали Тим беше отстъпил на младият Стефан Георгиев от Червено знаме Стара Загора с неговата доста по-мощна кола Ford Escort и се очакваше интересна борба на самото състезание. Още след старта обаче се видя, че разликата в мощността на двигателя не може да се компенсира с майсторство и борбата за първото място беше предрешена. За сметка на това пък имаше интрига за третото място между Тодор Тотев с BMW от Нефтохим и Димитър Илиев от Автомото Свят с Ford Escort. След неколкократна смяна на местата, в крайна сметка трети стана Тодор Тотев. Оспорвана беше борбата и за петото място между сина на известния русенски състезател от близкото минало Николай Станчев Мирослав и Валентин Антов от Роми Текс с Форд Сиера. В осмата обиколка обаче Антов отпадна и Мирослав Станчев без проблеми завърши пети. Крайна сметка, в клас над 1600 кубически сантиметра, победител стана Стефан Георгиев, предстоян Колев и Димитър Илиев. А в клас хобикар, първият Тодор Тотев, пред Мирослав Станчев и известният Стоян Апостолов. В отборното класиране, след първия кръг, води Автотранспорт с 30 точки, пред Булкар Русе с 21 и Жаклин Ауто с 13. Леки състезания няма, както знаете. Всяко едно състезание е трудно и трябва да има добра подготовка. Изобщо мога да кажа, че състезанието беше с много добра организация. Изобщо фантастично състезание. През цялото време водихте убедително. Имаш ли момент, в който се съмнявахте в победата си? Не. Просто гледах постоянно на огледалото противника Стоян Колев и исках да пазя колата, понеже другата седмица ми предстои старт на рали Златни и тук дойдох просто да мога да свикна с автомобила. Не съм карал цяла година и исках една тренировка да се направя пред рали Златни. Много колеги ме опрекваха да не идвам, понеже много е рисковано, може всичко да стане, това е автомобил, може да се чупи и няма да имаме време да го направим за другата седмица. Но радостно, че всичко мина добре, нямам никакви проблеми. А амбициите ви за ралито Златни? Ами, поне трябва да влеза в тройката или в четворката на рали Златни. За съжаление, трябва да не участвам в ралитата, пак казвам, заради лошото техническо състояние на автомобила. Но мисля да покрия миналогодишните шампионати, защото миналата година имам 3 шампионски титли и 1 вице-шампионска. Така че в тия 3 шампионата трябва да участвам, за да защитавам титлите. Тая година участваха най-добрите състезатели на писта. Почти без изключение бяха тук. Разбира се, в спорта навлизат и млади състезатели, както Стефан от Стара Загора, който
в кратко време с една добра кола вече показва много добри резултати. И както виждате, и той би и първи, даже успя да се наложи на един такъв състезател, изпечен, стар, много карал Стоян Конев. Според вас какво е бъдещето на автомобилния спорт в България? Знаем, че положението е много тежко, но все пак. Положението наистина е много тежко, но състезатели и спонсори полагат неимоверни усилия, за да може да поддържаме този спорт все още жив. И аз просто останах удовлетворен от това, че на първия кръг на пистата имаше толкова много автомобилни състезатели. 38 екипажа се явиха и положиха усилия да завършат и да получат светлото класиране. От тук нататък знаете, че следва едно рали Албена, което е още по-тежко за и организация, а още много по-тежко за самите състезатели, тъй като там средствата, които отиват за един състезател, са много големи. Но и тая година имаме добри състезатели отвънка. Ние имаме от българските екипажи някъде около 48-50 човека или още към 84 екипажа по предварителен списък са записани и ги очакваме на Албена.